ние сме на Trash & Cliffs в ресторант Гети. За мен е едно от най-хубавите местенца и кътчета в България. Здравейте, казвам се Александър Александров и съм екзекутив шеф на комплекс Тракийски скали. Здравейте, казвам се Георги Милушев и съм F&B директор на Тракийски скали. Реших просто да направя генерална промяна с живота си и реших, че човек, независимо къде е по света, ако е достатъчно добър, може да бъде успешен навсякъде. И така стана, че се озовах точно в Трешни. Започнах работа в Кемпински Златни пясъци. Там поработих 6-7 години. Кемпински замина, дойде другата верига Сумелия, поработих. После се преместих в Ривиера, също един такъв комплекс затворен. Там бях екзекутив шеф 2 години и така реших да попътувам малко с корабите. След корабите в Германия и така тук. Заминах 2000-та година. Идеята беше да остана за около 6 месеца, една година. Не ми хареса началото, ако трябва да съм честен. Има много различна култура в Дубай, но така стекох обстоятелствата, че отидох за 6 месеца, останах за 18 години. Отидох на позиция барман и завърших моята кариера в Дубай като F&B менеджер на 5-звезден хотел. Получих предложение да работя тук. След няколко месеца преговори реших, че ще взема окончателно решението и ще дойда в България отново. Хареса ми начина на мислене. Различава се от това на останалите предприемачи, които са в България, тъй като с много съм общувал. Хареса ми това, че самите собствените тук просто са нахъсани, имат много желания и интересни идеи. Това е нещо, което адски много ми допадна. Просто, когато химията пасва, нещата се случват. Година и половина преди да дойда, бях в Германия. Работих на една звезда Мишлен в Хайделберг. И аз реших да си пробвам късмета в чужбина. Но определено България за българите, Германия за германците. И реших да се завърна отново по родните земи. Бях чул приятели познати за Тракийски скали, знаех го като комплекс. Мога да кажа, че бях много впечатлен от самия комплекс, от симбиозата между човешки фактор и природа. Като видиш това море и голф игрището пред тебе и всичко, което отстрани и до момента, това е до момента, мога да кажа честно, ми спира дъха всеки път. Първи път работя в голф комплекс, преди това съм работил по 5-звездни ресорт комплекси. Почнахме да отваряме ресторантите, почнах да се запознавам с спецификата на голф комплекса. Те са различни неща, различен тип гости. Почнахме да създаваме менюто с шеф Александров, почнахме да работим върху листа с напитките, вината, винения лист. Задавах много въпроси, много неща не ми бяха ясни как стават. Имаме 6 ресторанта. Всички са на различна тематика. Аргата е типично гръцка кухня. По-леки неща, риби, рапани, миди. Бендида е ориентирано мароканско, средиземноморско. Пак акцентираме, защото е на плажа. Акцента пада там. Имаме ресторант Оливо, който е основен ресторант. Там е закуската, която е топлото е типично обособено английска закуска, а на другото се стремим да показваме и български неща. Менюто е направено така да акцентираме на българското. Имаме Starter House, там е типично барбекю за
нашите гости голфъри. Клъбхаус, където е пак типично лайт, бърза храна за голфърите. Сандвичи, бургери. Ресторант Гети, той е най-топ ресторанта ни. Акцентираме на добрата храна, качествена, вкусна, добре презентирана, което е най-важното за един клиент да остане доволен. Значи искаме да предложим най-доброто на нашите клиенти, разбира се. За нас е важно, независимо дали е гурме или шестекхаус или италиански ресторант, така да перфекционираме рецептите, че ако, например, сиял някакъв стейк при нас, толкова да е вкусен, толкова да е хубав, че където и да отидеш на друго място, винаги когато ядеш, независимо дали е същия стейк, винаги да се сещаш за трешни. Пристигат, настаняваме ги, ако трябва да step one, step two, настаняваме ги, правим една така приятна вечера с да ги предразположиме за welcome, когато пристигат при нас, на другия ден закусват, отиват на голф игрището, една игра продължава средно около 4 до 5 часа, почиват след обед и вечер посещават един от нашите 6 ресторанта. Имаме Buggy Bar, който е през цялото време по игрището. Самите голф колички, които ползват нашите гости, имат GPS, с който с тацки могат да извикат бъгито, дори да си поръчат каквото желаят, като напитки, сандвичи и снакс. В края на играта имаме Starter House, едно от нашите заведения, което е на първа или на последна дупка, в зависимост къде почва и къде свършва играта. Там има барбекю, на което една игра също се приключва там. Гостите си поръчват си барбекюто. Имаме влакче, което обикаля из целия комплекс, упоменати спирки. Отделно имаме 3 шатала за бендида и 3 шатала за аргата. Пазарим от ферми в района, наблягаме на българския производител и на местния. Пазарим мидите от фермата в Дълбока, от Кранево взимаме стридите, охлюви от Българево, зеленчуците ни също идват от местни производители. Някои неща поглеждаме и към Румъния, защото и там доста високо качество има на месо. Нещата, които презентирахме днеска, ще бъдат, част от тях ще бъдат включени в новото меню. Менюто е вече есенно-зимно. Както вече показах ястото с охлювите, просто решихме, че ще ползваме местни продукти. Едно от тях е точно това с охлювите. Както знаеш, имам и интересни имена, които им давам. Например, ястото с охлюви се казва бързо и бавно, защото това всъщност е стартер. Друго ястие е, например, десерта, господин брауни. Това е нещо между шоколадово брауни и фъдж с пюре от тиква, черен орех и един мус от шоколад. Когато пиша ново меню, си избирам определени продукти, които искам да пълня. Идеята дойде съвсем случайно, тъй като имах парче луканка до себе си и просто реших да ги пробвам едно с друго. И така дойде идеята всъщност да ги комбинирам. Направи ми впечатление просто, че голфърите вечер сядат на почаша коняк или уиски и пушат пури. И оттам всъщност дойде идеята да направя нещо, което да изглежда така, а пък да е популярно като ястие. Тъй като те обичат много месо, реших, че ще направя един биф тартар, просто във формата на цигара. Телешкото филе е от така нареченото скрито филе или око, го наричат в България. Съм го комбинирал с акварело ризото, което е 12 годишно и реших да го напълна в червца. Идват коренно различни клиенти от обикновените туристи, които са на Слънчев бряг. Тук започваме рано сезона, започваме с голфари. Те са предимно от скандинавските страни и от Германия. Обикалят по света и играят голф. За да ги впечатлиш, трябва наистина да си доста добър професионалист,
и да наблегнеш наистина на детайлите. Но за жалост те играят рано на пролет и късно есен. А през другото време наблягаме на обикновеният турист. С румънци работим доста, с руснаци, с италианци. Има отскоро интерес, започнаха да пристигат и италианци. За всеки трябва да имаш по нещо. И заради това, нали, всеки ресторант е с различна тематика. Нали, гостите ни са приоритет. Аз мисля, че има огромен потенциал да направим един от най-хубавите ресторанти.